Драги слушатели, драги зрители на Радио Аве Мария, хвали Исус, пред микрофона отец Ярослав. Имам огромна радост да приветствам в нашето студио днес, в Зимната градина, госпожа Ани Владимирова. Здравейте и добре дошли в нашето студио. Здравейте, за мен е чест. Много благодаря за тази покана и много се вълнувам от нея. Тук е прекрасно. Преди малко валия дъжд, даже ще чуваме малко капки вода. Госпожо, много се радвам, че днес можем да поговорим за вярата и за психологията. Вие сте известен психолог в България, мисля, че всички ви познават. И вашият опит, но повече бих искал да поставим ударението върху вярата. Дали може да споделите с нас, с нашите слушатели, вашият опит за вярата? Аз винаги съм казвала, че моята баба ме научи на Отче наш преди на стихотворението "Аз съм българче". И в интерес на истината, нейното мило присъствие, топлина и пример на вярващ човек в едни години, в които това не беше популярно. И тя ни казваше, когато влизате в църквата, се оглеждайте, за да не ви виждат. Ме укриляваше през целия ми живот. Мисля, че това беше опората, която ме съпътстваше, за да мина по-лесно през живота. Даже тези дни си мислех, как ли живеят хората, които не вярват? Сигурно е ужасно, като лист на вятъра, да няма на какво да се опреш. Аз съм много благодарна на това, че тя ме научи. Госпожо, погледнете, че това, което е било посято в вашите детски години, после озрявало за по-озряла вяра. А как, например, с вашия опит като психолог и като вярващ човек, как мислите, че как изглежда този процес на развитие в вярата? В началото това е просто един фон, може би, но с времето той сякаш започва да се фокусира, да виждаш по-ясно моментите, в които ти помага. В професията ми съм имала много трудности. Нормално е да не можем да решим всички проблеми, да се чувстваме безсилни пред смъртта. Имаше години, в които работех с деца с нервно-мускулна дистрофия, които генетично са обречени да загинат. Имах един период, в който работех с хора, които са в терминален стадий, които вече е ясно, че ще починат. Тогава е много трудно да се събереш и да имаш сили, да се усмихнеш, да накараш близките да споделят, да може да не се налага пациента да ги лъже, че вярва, че ще оздравее, знаейки, че си отива, а те да го лъжат, че вярват, че всичко ще се оправи, виждайки, че той си отива. И тогава основната опора е в това, когато влезеш вътре в стаята при тези хора, на мен ми е помагало да си кажа на ум: Боже, ти пред мен, аз след тебе. И това винаги ми е помагало. Сега, когато работя в кабинета, моя маршрут минава през църква. Аз винаги запалвам свещ и се помолвам на Господ да ми помогне да помогна. И до такава степен, че не си позволявам да вляза в кабинета преди да съм го направила. Знам, че може би това изглежда странно за хората, които са тясно научно ориентирани, но на мен винаги ми е давало много сила и не ми е пречало. Само ми е помагало. Погледнете, госпожо, че мисля, че никога няма конфликт между вяра и разум. Да. Нали? Че Бог ни е дал разум да разсъждаваме, със свободна воля да избираме и мисля, че аз не виждам проблем, напротив. Мисля, че разум винаги помага в вярата, тя да бъде разумна. Когато вярата не е разумна, значи става фанатична. Нали? Така че тук абсолютно помага. И благодаря ви за това свидетелство, че освен вашите научни знания, също разчитате повече на Божията помощ в вашия живот. Без нея просто нищо не се случва, поне това аз съм установила. Ако не е рекал Господ, нищо няма да се получи. Хората са все по-малко консервативни, но има и такива, които са. И мисля, че тук е достоинството да заявиш, да не го криеш. Мисля, че живеем вече във времена, в които много се промениха представите на хората за границите, за възможностите им като такива. И виждаме, че света не е сигурно място.
мисля, че всички се убедихме напоследък, че човека не е всесилен, колкото и да е променил възможностите си с изкуствен интелект, с роботи и с какво ли не. Ние сме лимитирани. И отвъд физическите ни граници, това, което ни прави хора и различни, е точно вярата. Така мисля аз. Вие споменахте за вашия опит, как се молите на Бога, когато искате да помогнете на друг човек, т.е. се предавате по-скоро в ръцете на Бога. Например, кои моменти са най-силни, които помните от вашия живот, така духовни моменти? Имам един момент, който аз винаги смятам, че за чудесата трябва да се благодари, а не толкова да се говори, но определено пък смятам, че и трябва да сме благодарни и да показваме примера, когато наистина ни е помогнал Бог. Не знам правилно ли е или по-скоро се страхувам винаги да не е някаква суета да разказва човек за всичко това. Но аз съм имала доста случаи. Първо, като дете бях в една африканска държава, Мавритания, където тогава бомбардираше един национален фронт за освобождение, Полисарио се казва. И си спомням, че тогава с сестра ми след една игра в огън бях паднала и бях доста изгорена цялата. И започна такава бомбардировка на този фронт. И трябваше буквално да бягаме с родителите ми. И тогава си спомням, че единственото, което кънтеше в главата ми, беше молитвата, на която ме беше научила баба ми. И всичко завърши добре за нас. Друг такъв интересен случай съм имала по-късно през живота си, пък живеех в друга африканска страна, в която се бомбардираше режима на Кадафи. Тогава 6-ти американски полк бомбардираха Триполи. И също беше такъв драматичен момент. В такива моменти, ако тръгнеш да мислиш прекалено много, не можеш да направиш кой знае какво. И има един латентен момент на реакция, в който просто трябва да съхраниш психиката си и да преминеш през всичко това. Тогава вярата ми е помагала страшно много. В личен план преди години пък имах един инцидент в семейството с катастрофа, в която чаках излизане от кома. И тогава си казах, ето, какъв коректив е вярата. Си казах, Господи, ако всичко свърши добре, искам да ти дам обет повече никога да не взимам пари за терапия. Така си мислех. И на други ден се събудих и си казах, коя съм аз, че да поставям условия на Господ? И тогава отидох в църквата и казах, Господи, направи това, което ти си решил, пък аз няма да взимам пари. И от 2008 година работя така. Повечето хора го знаят, това не е някаква, кой знае каква новина, но първо го правех 2 пъти седмично, после 3 пъти, сега вече 4 дни в седмицата. И това, което мога да кажа е, че не знам колко е радост за хората, с които работят, но за мен радостта е огромна, удоволствието е огромно. И благотворителността е нещо, което носи много радост. Огромна сила, удовлетворение. Да. Госпожо, вие също имате опит като поклонник. Разкажете за нас и за нашите слушатели вашият опит като поклонник. Да, това също е интересно. Аз, може би с възрастта човек тръгва по тия пътища, като е млад, ходи на други места. Но първото ми поклонение беше преди да започне войната в Петербург на гроба на Ксения. Тя е много известна руска светица и там си спомням, че когато се наведох над нейния саркофаг, там се чака в Смолинското кладбище, много хора на опашки чакат. Аз си спомням, че когато се наведох над нейния мраморен саркофаг, все едно ме затисна, прегърна към саркофага и аз си бях мислила много неща да се помоля. Но когато се допрях до него, единственото, което се молех, беше да се върнат усмивките на близките ми. И ми се стори, че стоях сигурно половин час залепена. Даже в един момент се притесних и когато се изправих, ми казаха, че това е продължило секунди, но усещането беше за много дълго. Друга такава среща беше с Иверската икона, когато дойде в България от Иерусалим преди много години. Също огромна опашка, в която мислиш и когато стигнеш, всичко това го няма. Нещо много просто минава през съзнанието ти. Но напоследък, това са по-стари
по-отдавнашни мои поклонения. Беше много интересно през 2017 година, имахме пътуване до Португалия и аз не знаех, че тогава се навършват 100 години от явяването на Богородица на трите овчарчета в Фатима. И беше много интересно, защото когато се качихме, беше минал празника, нямаше хора. Влязохме в огромната катедрала и заваля дъжд, като сега. И аз си мислех през цялото време, от разказите не ги знаех до тогава, за това как 70 000 души са наблюдавали това играещо слънце. И когато излязохме от катедралата, видях гробовете на децата, на Франциско и Жасинта и на Лусия. Беше много, за мен много впечатляващо, че тя жила до 2005 година, тяхната братовчетка. И когато излязохме, дъжда като сега спря и на небето се появи слънце. И аз го снимах. Много търсих тази снимка днеска, но е в стар телефон, може би ще я намеря. Когато се прибрахме и погледнах снимката, след това питах много от операторите, възможно ли, защото знаете, когато снимате слънце, то е с поне 6 лъча. Тази снимка беше абсолютен кръст. Нямаше, само 2 лъча бяха и такава благодат и такава надежда от една проста снимка беше в мен, че аз си казах, искам да отида и на другите места, на които се е явявала Богородица. И на следващата година, всъщност и 19-та година, преди да затворят локдауна, реших, че искам да отида в Лурд, където при малката Бернадет се е появила. И за именния ми ден мъжа ми ме изненада с това пътуване. Аз дори не знаех за къде тръгваме. Това е изненада. Да. Първо отидохме в Невер, а след това и в Лурд. Бях много впечатлена, защото пътуването с кола, те са на доста голямо разстояние в Франция. Един климатик, едно пролетно, есенно време, в което аз бях изстинала, защото преди да пътувам винаги много работа, за да имам време после да ме няма. И започнах да правя много тежка пневмония. Получих задух, носех си вентолин, за да мога да дишам. Дигнах много висока температура. Обаче си казах, аз отивам на свято място, нищо ми няма да се отказвам, ще го преживея. И когато от Невер до Лурд пътувахме, вече нещата станаха извън контрол, буквално наистина. Отваряхме прозорци, спирахме, излизах, дишах и стигнахме в Лурд вечерта. При вечер и мъжа ми каза, дай да отидем до тая пещера. Утре вече ще разгледаме всичко, но дай сега да отидем. И вече нямаше много хора. Вие естествено знаете как се тръгва и тя е вляво и водата, която сълзи отгоре. И в момента, в който стигнахме до самата вече пещера и течащата вода, аз започнах да забравям, за деня, за всичко, някак си съзнанието ми започна да се рее по много странен начин, все едно не съм там. Ние му казваме дереализация в психологията. И в един момент, просто докато чаках, се подпрях на скалата. Тя естествено е изгладена от много пипане. Подпрях се, почувствах се малко по-добре, минахме, излязохме и тръгнахме към хотела. И мъжът ми каза, какво припкаш? Не ти ли е лошо? И аз му казах, май не. И след малко, може би по пътя към хотела, той каза, дай да ти премерим температурата. Аз нямах нито температура, нито задух, нито нищо от това тежко състояние, в което отидох. И бях много изненадана. Наистина не очаквах, че само едно докосване, едно преминаване може да доведе до всичко това. И третото поклонение, защото аз казах, аз не може да отида на двете места, без да отида и в Меджугорие. То беше 20-та година, точно вече мерките почваха да пускат хората. После разбрах, че Папа Франциск тази година е позволил поклоненията в Меджугорие вече да се извършват. И вие знаете, че там имитацията на пътя към Голгота, към кръста нагоре с тези бронзови барелефи, тогава пък, когато отидох, бях с много тежка ерозия на очите. На мен слабото ми място е в очите. Екрани, много работа, операции на очите и беше един много ярък слънчев ден. През целия път сълзите ми течаха не като поклонника, като страдалец, на който просто очите му не са добре. И аз през цялото време се тюхах и казах, Боже, точно сега ли трябва да е това? Сега не мога да видя хубаво нито барелефите, нито да се зарадвам на това, че съм тук.
И в момента, в който стигнахме горе до кръста, поклонниците се молеха на всяка една от тези станции. Ние не сме католици, ние не знаем точно как се извършва това, но естествено се прекръсвахме по нашия начин, спирахме на всяко едно от тези места и на връщане, докато слизахме, отново очите ми вече бяха добре, но аз вече не бях изненадана, защото си знаех, че там такива неща се случват. Просто бях благодарна. И сега се чудя къде да отида. Какво ще ме посъветвате? Ще помисля. Позволете ми, че така се върна малко към Лурд, защото това е много силен опит в вашия живот. Отивате болна. Просто вие като лекар също знаете, кога човек точно губи леко знанието, изведнъж сте здрава. Нали? Околните се чудят какво става с тебе. Да. Как бихте го точно използвайки вашите знания като психолог и като вярващ човек, как да го опишете или просто то не може да се опише? То за това мисля, че е кръстено чудо, защото ние нямаме познанието и опита да разберем какво се случва. Но фактите, може би за това говорят, че въпреки нашето знание има нещо отвъд. И аз съм го виждала много често и в клиенти, работех с момиче, което не можеше да говори след няколко стреса. Имаше толкова тежко заекване, че не можеше да се изрази. Аз работех с нея, терапията, която работя, но те са от район, в който хората са много вярващи, близо до Гърция. И през цялото време, когато си тръгваше, то беше толкова вече отчаиваща ситуацията, че нямаше какво да се загуби, ако използвам всичко, което мога. И те са вярващи хора и аз в един момент вече и казах, просто моли се. Ние правим всичко, ти сътрудничиш изцяло, но си мисля, че има и нещо, което може да помогне. И си спомням как бях на почивка в Гърция и тя ми написа, нощта беше как са на празник в нейното село, който е църковен празник, и как тя е проговорила. И говореше перфектно. Нямаше никакви задръжки в говора, което ясно е, че всичко помага, всичко работи, но като че ли има една част огромна част от нашия мозък, от нашето съзнание, която дори съня казва, нощем съзнанието ни върши неща, които ние нямаме идея какви са. Да, смята се, че преработва травматичен материал, че консолидира опит и много физиологични процеси, но е факт, че ние не знаем нашето съзнание докъде стига и какво още може да направи, с кого може да се срещне. Госпожо, когато ние хората имаме голямо знание, без съмнение вие имате огромно знание в професионален план. Срещаме такъв момент, когато човек се възгордява и започва да мисли, всичко зависи от мене. Да. Аз съм герой на моя живот. Кажете ни, тези чудеса, които вие преживяхте в Мечугорие, в Лурд, в Фатима, тези емоции, как укрепиха вашата вяра? Аз също съм се възгордявала. Също съм си вярвала, че мога много. През годините много съм се променила и съм благодарна на това, че имам някакъв вътрешен коректив и че Господ ме поощрява в това да се смирявам, да се променям. И тези посещения ми помогнаха точно в тази посока. Да осъзная колко нищожно е това, което правя. И как заслугата за него не е дори толкова моя. И че ако нямам тази благословия, няма да мога да върва напред. Интересното е, че след тези поклонения някак си преодолях самодоволството, че знам. И започнах постоянно да натрупвам нови знания, да съм самокритична, да минавам най-различни курсове, да се подлагам на много големи натоварвания, чисто професионални, но да се съмнявам, че съм готова, да се съмнявам, че правя доброто. Защото след една възраст и някаква рутина, човек си казва, аз знам всичко. Другото, което ме промени, беше отношението ми към младите хора. Моето поколение
и всяко поколение, като почне да остарява, става снисходително, критично. Аз много промених отношението си към младите клиенти. Започнах много повече да слушам това, което ми казват те, да виждам колко е голям виталния им капацитет, да виждам как като че ли Господ им дава още по-големи възможности и това е една огромна отговорност към тях. Колко морал, колко чистота има в тях, което моето поколение някак си не иска да види. И всъщност, че от нас зависи какви ще бъдат. И това ме накара да се променя, да се опитвам да дам пример, да говоря повече и за вярата, това, което не си позволяваме често, ние хората в професиите. Да, и другото, което че понякога искаме да скрием вярата в рамки на храма. Тоест там се молим, извън забравяме. Точно вярата трябва да проника целия наш живот, то да модулира нашия живот, вярата да ни стимулира да избираме доброто, да отхвърляме злото, нали? Да. Госпожо, бих искал също да попитам вашият опит, духовен опит, колко ви дава смирение, че всичко е в ръцете на Бог, когато работите с вашите пациенти? Да, смирението напоследък ни е много необходимо, защото видяхме, че не можем да планираме надалеч, че света не е сигурно място, че не знаем наистина във всеки миг какво може да се случи около нас и това смирение помага да приемаме обстоятелствата. Да знаеш, че не всичко, което искаш, може да го постигнеш. Не знам доколко помага това наистина аз си казвам, че ще направя всичко, което мога и ще стане това, което е решил Господ. И научих се да приемам човек да не е доволен от мен. Научих се да приемам да не мога да реша, да кажа не знам, да кажа не мога, аз съм до тук. И смятам, че това е по-правилното, защото когато го кажеш, пък отварят се вратите за друга помощ на този човек, иначе го блокираш, иначе му пречиш. Понякога ми се сърдат хора. Ето вчера имах едно съобщение в професионалната мрежа от човек, който настояваше. Точно при вас искам да дойда. Аз точно такъв проблем имам. И ти знаеш, че когато един човек... Ние не сме маникюристки, ние не сме фризьорки. Нали? Не може да ни избират по този начин. Август е, неделя е, вчера беше неделя. Въпреки всичко аз отговарях през цялото време. Насочих го към колега, която работи онлайн, защото аз излизам в отпуск. Казах му, че записвам часове за септември, че не е хубаво да чака, щом има проблем. Този човек накрая изпита гняв и беше недоволен от мен. Но аз знаех, че ако суетата, ласкателството, колко съм важна, не завладее, аз няма да му свърша работата. Защото той не идва за да си реши проблема. Той идва за да задоволи неговата суета, да отиде на определено място. И това ми помага смирението. Да приема, че не ме харесват всички, че не ме одобряват всички, че не съм права винаги и че съм просто един обикновен човек, който трябва да е благодарен, без много претенции. Да. Госпожо, бих искал малко да поговорим за надежда. В начало на нашия разговор вие казахте, че човек без вяра е така... Лист на вятъра за мен, да. Аз казвам прашинка на вятър. Още по-малко. Още по-малка частица. Да. Госпожо, за вас да живееш с надежда, що все пак от християнска гледна точка земен живот е подготовка за вечен живот. Свети Франциск казва, че смъртта е сестра, която ни прегръща и ни помага да преминем от този живот, да застанем пред Бога лице в лице. Какво е за вас да живееш с тази християнска... Какво означава за вас това да живееш с тази християнска надежда? Тук е само временно, но се подготвяме за вечността. Честно казано, аз никога не съм се страхувала от това, че жизненият път ще свърши. Единствено съм се страхувала да не свърши безмислено и недостойно за мен, което си е голям риск за всеки един от нас. И аз съм сигурна, че тук не свършва нашето състояние на съзнание, не знам как да го кажа. Имах такъв случай, в който се убедих, че има нещо след смъртта. Бях на 15 години, мисля, че. Заминах да живея в Африка, на няколко хиляди километра от България.
Бях активен спортист преди това. Обаче като спрях да спортувам и качих страшно много килограми. И естествено едно момиче на 15-16 години, това е голяма трагедия за него. И една приятелка на майка ми каза, в Африка има страшно много рицинови дървета. Ми каза, защо не ядеш рицинови ядки? Те предизвикват разстройство и от разстройството се отслабва. И на нея е бил толкова къла и моята е бил толкова. Набрах си аз една шепа, обелих ги и до сега се сещам как изглеждат и ми става лошо като се сета. Изядох една шепа, отидох на училище. Всъщност в рицина са най-тежките морфинови съединения. И аз съм се отровила, естествено, нагладно, с една шепа рицин. Спомням си всъщност как виждах дъската отблизо, отдалече те са и халюциногени и след това съм загубила съзнание. Но по-интересното беше, че докато съм била в безсъзнание, видях как наистина се движа по един тунел, в който имаше една педия вода и си чувах краката как шляпат в тая вода. Тунелът звиваше нагоре и надясно, като сега го помня, и огромна светлина строеше така подъгъл от този тунел. И аз се забързах към тая светлина, защото ме беше много страх и треперех. И в този момент видях как се появява сестрата на баба ми с една бяла нощница и с един от едновремешните фенери, с които се излизаше по дворовете. И само ми викна, не, Ани, връщай се, не ти е тук мястото. И след това съм дошла в съзнание. И до сега помня гласа на сестрата на баба ми. На 15 години съм била. Баща ми почина преди 30 години. Неговия глас не го помня, ако не чуя запис. Но нейният глас кънти още в ушите ми. Което беше по-интересното е, че тогава в Либия имаше ембарго. И нямаше писма, нямаше нищо. Един месец по-късно пристигна писмо от баба ми, в което ни обясни, че 3 дни преди да се отрова аз, нейната сестра е починала. И когато се прибрах в България, разбрах, че тя е починала, излизайки да търси помощ на двора с бяла нощница и фенер в ръката. Което за мен беше много странно, на няколко хиляди километра. Тя беше много вярваща жена. Много вярваща жена. Семейството на баба ми цялото е такова. Винаги ни прекръстваше с яйце на Великден, винаги ни говореше, пееше ни, четеше ни приказки в онова време, в които нямаше такива за вярата. Спомням си една книжка с картинки на едни деца, които отиват на пикник до една река и като в комиксите в реката се появява надпис "Часа дойде, човека го няма, часа дойде, човека го няма", как детето влиза в реката и на следващата картинка как само шапката му плува. И още като много малка някак си беше посято в мен, че човек има съдба и че не може да избяга от нея, и че трябва да я приема и че това е нормално и че има нещо по-голямо от нас. И тази жена наистина се яви тогава не знам, в халюцинация ли е било какво, но е факт. Аз нямаше как да знам, че тя е починала и че е била така изглеждаща. Така че от тогава не ме е страх от смъртта. Госпожа, сега така като психолог, какво означава за човек да живее с надежда и без надежда? Не искам да си представям какво е да живее без надежда. Това е мрак, това е безпътица, това е липса на смисъл. Докато надеждата е това, което те изправя на крака, това, което ти дава сили да продължиш. И най-интересното е, че точно когато мислиш, че няма никакъв изход, надеждата го намира. И Господ ти показва, че просто трябва да вярваш. Точно бих искал да живееш с надежда и без надежда, отговор, а сега да живееш с християнска надежда и без християнска надежда. Защото човек може да се надява, да има кураж, да се надява за нещо временно, земно. Ама че това също отминава. И красотата, и не знам, и богатството, и влияние, всичко това е временни неща. А какво означава да живееш с християнска надежда, т.е. с надежда за вечен живот с Бога? Аз винаги съм правила разлика между това, и ще цитирам един от нашите велики психолози, да имаш или да бъдеш. Надеждата да имаш не те води далеч, но надеждата да бъдеш в един различен свят, в един смисъл, в една светлина, в една вяра, това е, което наистина ти дава смисъл на живота. И
Естествено, че съм минавала през всякакви надежди, материални, като всеки човек, затова може би сме хора, не богове, но когато надеждата се превърне в цел отвъд, не се спъваш в това, което е в краката ти. Виждаш далечината, виждаш посоката и можеш да преминеш през всичко. За мен това е основната разлика. Простата надежда да оцелея днес, да имам, да притежавам, да докажа, да се представя е временна и след нея следва още по-голямо стъпало. Докато християнската надежда ти дава възможност да преминеш с всичко, защото знаеш, че това е нищо на фона на голямото. Госпожо, бих искал да ви попитам, може ли психологията да стане капан на човека, когато търси спасение само в психология, без да се отнася към Бога? Естествено, че може. Постоянно гледаме... Прощавайте, че прекъсвам, защото помня 90-те години, когато психологията е била поставяна като божество, в кавички, разбира се. Помня, че е била прилагана преди да стъпиш в университета, тестове на психология, от психолог. Искаш да направиш шофьорска книжка, пак тестове. Навсякъде психология е била поставена като нещо, без което нищо не може. И точно там и се ражда този въпрос, дали това може да бъде капан. Моята професия е прекрасна и тя дава страшно много на хората. И един предварителен скрининг може да помогне да не вземеш грешно решение, да не отидеш в университет на нещо, което нямаш потенциал, нямаш ресурс, но рисковете в нея са, когато се опитваш да поставиш човека в рамка. Това Божие творение не може да бъде поставено в рамка и постоянно гледаме списания с популярна психология, които казват 5 стъпки, за да постигнеш най-доброто си аз. 10 етапа, в които да намериш мъжа, който е точно за теб. И когато тези хора дойдат в нашия кабинет, виждаш как всички тези прости рецепти са ги отклонявали от инстинкта, от интуицията, от това, към което ги е водил живота им, природата им. И затова е много опасно да се имаме за богоравни с оценките си. Да, мога да дам насока, да, мога да те подкрепя, но твоето решение е най-важното. Ти знаеш най-добре кое е най-добро за теб и ако вярваш, ще намериш по-лесно пътя. Така че може да е капан, може да те отклони от твоя път. Защото, например, психологията, аз не искам абсолютно да подценявам, защото психология помага за много хора в различни ситуации, но все пак, когато пак гледаме от християнска гледна точка, вярата не е само някаква емоция, вярата не означава само да кажа дума вярвам. Преди всичко, както вие дадохте това свидетелство, преди да се срещнете с жив човек, както казахте също, той е Божие творение, не можем да го фиксираме с тясна наша рамка, вие се молите за него. Тоест, вие повече разчитате на Божията помощ, отколкото на вашите умения. И точно тук мисля, че също, ако някой търси спасение само в психологията, без да се отнася към Бога, чрез молитва, таинствата, тя те обърка. Хората имат различни пътища, за да се чувстват на място и всеки намира неговата формула за щастие. И аз уважавам изборите на хората. Живяла съм дълги години между хора, които са мюсюлмани. Уважавам тяхната религия, уважавам всяка религия. Но смятам, че хората, които нямат никаква религия, са най-зле от всички. По-добре каквато и да е, отколкото никаква, защото тогава ние оскотяваме. Без тия ценности, без тия норми на поведение, без този морал, който ни дава. И затова, да, има ритуали, които ни помагат, да, има стъпки, които ни дават увереност. Аз моите деца ги научих също, както баба ми, първо на молитва, и то на вечерната молитва, защото четеш приказки и накрая, за да заспят, като научат, казваме, и тя като мантра, като ритуал, и заспиваха. Така че да, това е една огромна опора, стъпките, ритуала, празника, молитвата. За мен най-силното е молитвата. Молитвата е общуване с Бога, разговор с Бога. Да. Това е много огромна сила. Госпожо, много хора в своя живот се срещат с различни проблеми
и душевни. Ние като свещеници помагаме на тези хора от духовна гледна точка, особено тук силата на таинството и изповед е огромна. Ние помагаме. Но има вярващи хора, които действително имат нужда от помощ, от психолог, но много често се страхуват. Как бихте дали такъв кураж на тези хора, че не е нещо за срам, а напротив, използваме и духовна гледна точка и помощта на психолог? Хората много се промениха. Те вече търсят помощ и има един такъв момент, че ако някой не е готов, наистина не е нужно да отива. Защото ще приеме това, което му се казва едностранчиво, консервативно, така че нека слушат разума си, съзнанието си и то ще ги отведе на правилното място. Нищо не е на всяка цена. Госпожо, позволете, че в края на нашия разговор няколко съвета като психолог към нашите слушатели, как така пълноценно да се развиват. Защото много често в нашите интервюта повтарям, че ние хората сме два компонента. Тялото и душата. Тялото, вече споменахме, то има своя край, душата е безсмъртна. И човек е призван към пълнотата. Т.е. да преживява своя живот в пълната си красота. И точно таки, може би, някакъв съвет към нашите слушатели. Казахме за молитвата, но и от психологическа гледна точка, като психолог. Това е много труден въпрос с съветите. Аз много бягам от съвети. Защото там идва и отговорността. Да, но всеки човек различен съвет му помага за това. Но мисля, че това, което може би има в момента значение за всички ни и винаги е имало значение, да не се отказваме да обичаме, да не се отказваме да се надяваме, да не се отказваме от себе си и да, обичайки себе си, да можем да се доверяваме и на този, който ни обича, на Бог. Абсолютно. Както казваме в молитвата, амин. Това означава така да бъде. Госпожо, благодаря ви много за тази среща в нашето студио, също за тези ваши мисли, споделени с нашите слушатели. Особено ви благодаря за тези преживявания в Лурд и в Мечугорие, що много са силни. И мисля, че така, когато вие разказвахте за Лурд, за мен беше така, се мина ми пред очите една гледка, че толкова милиони хора, поклонници, които и идват и без значение, никой не проверява лична карта да си католик, какво вероизповедание си, а просто вратите са отворени за всички. Бог ви дал една специална благодат, където физически усетихте това чудо. Да. От вече критично положение. Да, аз не съм го разказвала, защото то е много лично, но на такова място е нормално. И благодаря ви много, защото това ще бъде също един кураж за много хора, които ни слушат, които ни гледат в този момент. Драги слушатели на Радио Аве Мария, с нас беше госпожа Ани Владимирова. Благодаря ви много от сърце и до нови срещи. До нови срещи. Благодаря сърдечно.